Здравейте хора, аз съм Кожи Беки 123. Днес ще играем PewDiePie симулатор. Разбира се, преди да направя клип, когато се бях стегнал тази игра, щях да казах, че ще направя клип, когато се разбия малко. И сега ще видите как съм се развил и с какво съм. Без модове, нали? Сега ще само разреди. Ще видите всичко, което съм изтеглил, в смисъл, което съм купил и което имам, колко долара имам, какво ще правя, ще гледам на другите хора. Или ако в днешния епизод не се получи това, то сега се получава. Ето вижте. Всичко, което ми трябва съм го... Всичко, което не ми трябва съм го пущал тук. Примерно, вижте, не ми трябва пияно. За какво ми е това изобщо не знам. Не ми трябва... Какво не ми трябва? Това е доста... Това за какво изобщо даже да попитам, не знам. Защото даже той не го пише на пътването, като го купувам за 200 и колко хиляди. Ето сега, вижте колко неща съм купил тук. Ще преместя това за малко. Ето. Това е живата истина на играта PewDiePie. Защо преди казвам да го купиш, винаги ето. Чакайте малко да премина напред. Вижте, това пред вас е ли малко тъпо. Вижте как го е направил. Не ми хареса изобщо. Сега пак той е. Стига с този е. Това с какво е якото. Сега... Сега ще видим няколко хора, които аз съм избрал. Играчи. Сега първо ще намеря малко. Къде е? Да се каже, че ето това ангел. Какво няма ли смисъл това Ангел Иван? Чакайте. Всичко кой ще да Георги. Гледайте го, той си е доста развил. Той си е развил доста. Така. Георги, ето го. Той беше 22 равна. Ето. Сега ще видите гати паха. Ще берем друг. Сега Митко. Митко. Има и такъв. Сега знака се липсата. Какво беше така? За нещо... направено вече. Окей. Корсерин Файро. Дивака? Чакай. Може да го има Дивака. Нали той беше направил клип на Майнкрафт. Сега да запишем Дивака. Къде е вътре? Пачо. Той се ли написал? Аз не че не се пише Дивака 1-3-1, пък не сега видаш. Тя тъпи неща не знам откъде, защо изобщо казвам.
Що излъчва за като това е яко, но не баш толкова, че да стои при положение, че вие да го тук ще го на разточите. Ето и нещо го исках, ама вече не. Сега, по-друго. Сега ще изберем нещо и по-неща да 204 едно е гати пас. Гати сега да кръдам толкова. Ето какво е, даш ми полира паметка. И като събера 204, ти хора не харесвам да кажа, вижте кое е повече мачете, без моите изисквания, че това е тук. Той разбира се включиха от кой си левел беше, да спомням я. Вижте колко пари съм събрал общо всичко. 2 милиона и 69 хиляди. Вижте. Тук съм го направил както обикновено. Сега изисквате нещо, което ми трябва да видя някои неща. Според мен, искам да сега ще разгледаме някои хора и ще видим какво мислят. Какво мислите ви за тях? Факи. Какво стара? О, хора! Тук няма ми харесва. Според мен той с мод, а за вас. На баш че с мод. Кажете нещо. И гад садък, масада, той нещо, какво яко. Ти ще с мод, 100% с мод. Казвам ви го. Аз лично го казвам. Това е мод. Някой, ако не види, няма да помисли, че този мод това вече е готино, супер готино. Мисля да закон. Сега сега, вижте как се го е направил. Изобщо супер. Гад, стопака. И сам спира да го види и после спира всичко. Не знам защо и аз то ще... Вау! Изгледа доста подрежичко. Това беше хората, които трябва да гледаме. Сега, искате да видите мен предишните ми неща, как са направени. Гад. Сега, първо да кажем неща, което... рибките ще ми сложа. Басичка, чакай. Ако ще чакай. Ще ви вода, ето, имам една масичка, която я бях купил обикновено. Една масичка звъна, която бях купил. Тук слагаме. Да. И рибката е тук. Тук си това кой си е. Тук е много хубавичко. Нали? Тук сега как се направим човека. Нещо как всичко се направи. Според моя вкус, това е бахте готинското. Е така. Не. Не, изобщо. Браво. Стела, есть она сега. Сега, вижте, това продавам гласира стайчка, не. Искам нещо абсолютно цяло мнение.
на стаечката. Тук е хубавичко, място за котенцата. Така, сега ще сложим едно котенце да го спаднем. Такива котка слагаме. После една отгадичка, опа, отгадичката ще бъде ето тук. Даже ето тук. Котката даже тук ще спинка. И хора, вижте котката, как да вижте за ръката, а ръката се не е за котката. Предполагам, беше всичко от нас. В другия клип на PewDiePie може да бъде на Minecraft. Другия път може, ако компютърът ми го позволят, може да направя с него клип и се ще участват. Чакайте, забравих за един PewDiePie тюбър. И всяко не го намерих. Да, забравих, PewDiePie тюбър имаше. Сега чак се сетих за него ли е? Той дете разглежда в моя клип на PewDiePie, разглежда хората. Сега предполагам това беше всичко от нас. В другия клип на PewDiePie може да бъде на Minecraft, ще играем с ProGamer, ще играем с Ангел BG, Ивайло, Мико BG 123, Метака и може и да играе с Skywars, който е света от Дивака. Аз съм го изтеглил, но не искам просто сам да вляза вътре. Съвсем мога наистина, той е общ свят, всички ще могат да влязат, ако искат. И ако ви е харесал този клип, се поделите за PewDiePie. Това беше всичко от мен и чао!